ли днес е денят на без загинали на пътя. Повече информация ще ни даде Лъчезар Близнаков от Пътна полиция, Главна дирекция национална полиция. Здравейте! Добро утро, здравейте! Както казахте, периода между 16 и 22 септември е обявен за дните за безопасност на пътя от мрежите на Роудпол. Днешният ден е кулминацията на тези дни, като обявен за деня без загинали на пътя. В тази връзка от страна на Министерството на вътрешните работи, по чийто патронаж се провеждат събитията в нашата страна, е организиран контрол на цялата територия на страната, като действията на служителите в максимална степен ще са насочени към безопасността на движението по пътищата. Целта е да не се допусне днес да има загинали. Тук апелираме към всички граждани да бъдат съпричастни към нашата кауза, да се опитаме заедно да постигнем тази заветна цел, като покажем, че не само на днешния ден, но и на там може да продължим с тази тенденция. Нека всички да бъдат отговорни на пътя, да се държат адекватно и да спазват правилата. Това е достатъчно, за да постигнем тази цел. Хубава новина, която мога да споделя с вас, е, че за вчерашния ден няма загинал на територията на страната. Надяваме се и днес с общи усилия да остане така. Общи усилия, какво означава това? Засилени проверки в цялата страна, предполагам? От страна на МВР са предприети всички действия, като акцента на всички служители, които са на пътя, включително с това са изведени и допълнителни сили, които да помагат в контрола по пътищата. От страна на Главна дирекция национална полиция също са включени екипи, които ще подпомагат, линейно ще контролират движението, но апелираме и към гражданите да бъдат отговорни. Дори поставянето на колан понякога е достатъчно, за да спаси човешкия живот. Ще се следи ли за пияни, за надрусени водачи? Разбира се. Това не е представало, както знаете, дълги месеци. Сериозен контрол е насочен по тази линия. Не спират тези нарушения, в някои случаи и престъпления. Нашата цел е да се преустановят, както виждаме. Броят не намалява, но целта е да се изведат тези водачи от пътното движение. Къде с приоритет ще са пътните полицаи? По магистралите, по основните артерии? Както виждате, движението след 15 септември в населените места е изключително интензивно. Насочени са усилия в населените места в пиковите часове, чрез движение в потоците, екипите да извеждат нарушителите, да следят за безопасността на всички участници в движението, но не пренебрегваме и контрола извън населените места. Всичко се планира прецизно, така че да се обхванат максимално рисковите точки в страната, рисковите участъци и участъци с концентрация на ПТП. Още от юли месец е засилен контрол след катастрофата на Черни връх. Каква е тенденцията до момента? Ами вижте, колкото е по-засилен контрола, толкова повече са установените случаи. На максимална степен, както и днес е разпоредено в цялата страна, всички технически средства, които са годни за употреба, да бъдат използвани в ежедневните дейности. Говорим за технически средства, които са за употреба на алкохол и наркотични вещества, както и за установяване на нарушения на скоростните режими. Контролът е завишен в максимална степен. Ако гражданите бъдат така добри да спазват правилата като участници в движението, мисля, че картината за пътно-транспортния травматизъм би се подобрила значително. Но можем ли да говорим за намаляване на пътно-транспортните произшествия в последните месеци? Ами, още една добра новина мога да споделя с вас. Септември месец, от началото на септември до 20 септември, отчитаме намаление както при тежките пътно-транспортни произшествия, така и при загиналите, така и при ранените участници в движението. От 1 септември до 20 септември, в сравнение със същия период на миналата година, загиналите участници в движението са с 9 по-малко, което е значителна цифра. Та, в тази връзка може да отчетем напредък сериозен за месец септември.